Утре си Солета, моето момче. Ела, по-нестам. Като бях в пета със самолета в пака. Ела, по-нестам. Ела тук при мен. Ела тук при мен. Ето. Защо се раздалечихте сега? И двамата са сменяме позиции. Обмен на лиги ли извършват сега? Ой, душички. Къде са Солети? Солетите къде са? Тя ви шармата, къде са Солети? Ето ти такава. Добре, щом твоите са други, даваме ти от тези. Да. За тебе сме я донесли принципи. Да, на тебе ще ти оставим. Нищо, че те олигафи. Така като не ти обръща внимание. Ти ще му се разсърдиш и няма да играеш с него, нали? Кива! Кива! Обръща се. Обръща се обаче. Обръща се, той знае, Ама не. Не. Той ран беше такъв, при друг човек, колкото да го вика, не отива. Не мотиве. Важното е, че при вас идва. При нас той беше много послушен. Това беше страшна работа. Кива! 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 Сега има да се мъчат. А тя с тази Солет, колко е голяма. Тя не може да я вземе от земята. Прасчо, аз не мога да ставам видеооператор така. Зави ми се.